Намираме се в партерния етаж на градският универсален магазин, където обаче възниква казус, той е следния. В петък са ви връчени уведомления, че всички вие, съдържателите на щандове в партерния етаж, трябва да ги освободите до края на месец февруари. Защо? Каква е причината и ще се справите ли за този срок? Никой не знае и ние точно не знаем каква е причината. Много години половината салона е без пари, тук сигурно се продава, дава се без пари. И сега в момента, като ни изгонат, сигурно ептен без пари, и затова искам да се обърна чрез вас, ако достигне до ушите на президент, на новите партии, тия, на министър-председателя, нема към кой друг, към арменския поп, освен вече, знам, нема да помогнат, но чудовищна мафия е да ти покаже отвънка, вътре да ви покаже. Тука, аз съм платил толкова много наем за тия 25-6 години, сигурно по груби изчисления сумата минава над 500 хиляди лева съм платил. И просто за 24 часа искат като мръсно кота да ни изгонат от тук. Никой не е предупредил, а е сега на 24-ти трябва да напуснем. Сега, аз доколкото знам, върви в публичното пространство информация, че партерният етаж вече е обещан на собственици на магазин. Няма да казваме кои са, то в последствие ще се види, за да им се даде горе-долу на минимална цена. Сигурно, 1000 на 100 е така. Виждаме щанда, тук е пълен с всякаква стока. Всъщност това е вашата работа. Къде ще закарате цялото това количество оборудване? Не знам да ти кажеш. Не знам. Ще можете ли общо взето за 24 дни да успеете да изнесете цялата тази стока и да намерите? 24-ти трябва да излеземе. Нема. Тоест 20 дни? Нема и 20 дни, сигурно. Не знам. Пред кметството. Трябва там да занеса пред тех, да е харизъм на тех. Сградата на корупцията. 20 години това е сградата на корупцията, на мафията там. Добре, в крайна сметка, как е възможно толкова от нищото да дойде това уведомление и за 20 дни да се изчисти си? Те са като собственици тук. Каквото искат, това може да си направи. Какво искат това? Това е общинско. Така решил. На него така му идисва, така дава. Кажете ми, вие как ще се справите с стоката? Пак питам, къде ще я закарам? Не знам. Много стока се изхвърля. Ето тази сутрин да изкарам бележката от карах на вторични суровини. Пирони, нитове, всичко оръжи сал. Карам там без пари. Кой не може, драснеме клечката. Некъде и това е. Тук коментирате ли с вашите колеги, които също се изнасят, ето виждаме празни щандове. Те къде ще отидат? Те продадоха тенджерите такива. Разпродажба са пуснали? Пуснаха разпродажба, но те малко по-рано тръгнаха. Да, но вашата стока е тук, която не може всеки ден да се купува. Не, и без пари да му отдаваш на човек, който не му трябва това нещо, няма да го вземе. Тенджери се може да се ползва, тава, тенджери, лъжица. Нашата си техническа стока, която трябваше поне 2-3 месеца по-рано да ни кажат. Ние около нова година, къде имахме малко продажби, пак заредихме и виж, остава си. Тоест в случая се оказва, че в община Петрич, вместо да се помага на малкия бизнес, всячески му се пречи. Не, помощ никаква. Никаква помощ, никаква. Ти остави, че не помагат, ама и пречат. Пречат, как не пречат? Пречат.